Цяла сутрин обикаляхме из Южна Франция. Преминавахме през ужасно време и се измокрихме целите. Но най-накрая се изясни. Имаме още едно място, което искаме да проверим днес. И вярвам, че това може да е попадението. Трябва да е напълно обзаведено. Тук има още едно изоставено място, но не изглежда да си струва. Трябва да е улицата тук, вдясно. Това е портата. Добре, влизаме в някакъв заден двор. Това вероятно е било част от замъка тогава. Да видим дали са останали някакви коли тук. Провери ги по-отблизо. О, няколко коли. Да, няколко коли. По-късно ще ги разгледаме. Но първо искам да видя този замък. Хайде да минем през портата тук. О, да, ето го. Можеш да го видиш между дърветата. Изглежда наистина готино. Прозорците горе са отворени. Разбира се, първото нещо, което трябва да направиш, е да провериш дали вратата е отворена. Просто си е отворена. Хайде да влезем. Добре, имам предвид. Първата стая, в която влизаме, е доста зле. Какво? Тази седмица намерихме замък, който носеше белезите на семейство, разкъсано от войната. Семейство, което изпратило и бащата, и сина на фронта. Но нито един от тях наистина не се завърна у дома. Устроен в средата на 19 век, той някога е бил горд символ на успеха. Неговите кули и изваяни каменни орнаменти говореха за семейство, което се издига в редиците на френското общество. Позлатени огледала, богато украсени часовници, спрели преди десетилетия и строг портрет на мъж, който някога е управлявал тези зали с тиха власт. Бащата е воювал във Втората световна война. Десетилетия по-късно синът му Хенри беше изпратен в Алжир, връщайки се у дома от конфликт, който малцина разбираха и още по-малко се върнаха от него. Непроменен. Сред разпилените по пода документи намерихме писмата му. Първоначално изпълнени с надежда, после неспокойни, сякаш усещаше, че нещо тъмно го очаква напред. След това следите на семейството се губят. Парите останаха, но нещо съществено липсваше. Замъкът беше запечатан, вратите заключени и времето продължи без тях. Добре дошли отново всички в Бросъв Дикей. Аз съм Лесли, а зад камерата е Люк. Здравейте! Днес сме в южната част на Франция и имаме този прекрасен мануар. Шато, както искате го наречете. Тук, във френската провинция. И току-що прегледахме всички документи вътре в къщата и намерихме някои интересни подробности за бившите собственици на това място. Но първо, нека ви покажем малко от тази част, откъдето влязохме, когато за първи път пристигнахме тук. И тук е пълна бъркотия. Това е бъркотия. Нищо не е. Не. Но винаги е така. Толкова съм изненадан. Както при замъците, в много случаи кухните са толкова лоши. И мисля, че това е причината. Тези места са били запазени само за слугите. Но е малко странно. Да, това изглеждаше много малко. Да, много малко. И също така по никакъв начин не изглеждаше елегантно. Едно нещо, което забелязахме в тази стая, е, че върху камината има две мумифицирани котки, които стоят тук. И знаем, че бившият собственик Джак е бил ловец и е обичал препарирането. Но това е много обезпокоително. Това е много странно. Да, но много харесвам фенера тук. Това е много готина особеност на това място. И можем да видим и някои прекрасни стари играчки на детето, което е живяло тук. Те имаха едно дете, наречено Хенри, но уж имали и много внуци. Има едно дете, чието име не мога да разчита от писмата, така че е възможно да са имали две деца. Но не съм напълно сигурен в този факт. Хайде, нека да оставим тази кухня зад нас. Има и мазе, което наистина бихме искали да ви покажа. Да. Внимавайте, тук долу има голяма дупка. О, да, вярно.
Мисля, че е нещо като септична яма или нещо такова. Погледни тази стая тук. Можеш, да. Виждаш, че някой е оставил хубава чаша вино. Толкова е много. Вероятно има 200, 400, 500, може би 1000 бутилки тук в мазето. Да, и все още продължава. Да, и всички са празни. Така че определено знаеш, че последният човек, вероятно Джак, може би Мари, е имал проблем с алкохола. Или, например, да е организирал много партита. Проклет да си, Еван. Тук са подредени по региони. Бордън. Но също така имаме както и годините горе. Наистина, не мога да прочета какво пише. Пар. Парсак 19-15-3. И после има още тук. О, вярно. А тук пише празни бутилки, но всички са празни. Едно нещо, което научих от чичо ми, който обича виното, е, че колкото по-дълбоко е вдлъбнатото дъно на бутилката, толкова по-добро е виното. О, наистина ли? Не съм сигурен дали това е вярно, но съм забелязал, че бутилките с по-дълбоко вдлъбнато дъно обикновено съдържат по-добро вино. Тези са доста дълбоки. Значи си имали хубави вина. Нека видим дали има нещо друго тук мазето. Тя се простира до залата на замъка. Даде, какво друго? Няколко бутилки вино? Добре, хайде да се качим горе, защото има страхотни неща, които трябва да ви покажем на това място. Да. Хайде да отидем там. Бях толкова изненадан, когато за първи път влязох в този дом. Завивам за тъгъла и тогава виждам тази огромна картина тук на стената. Да. Затова направихме още малко проучване за това място и особено за тази картина. И можем да кажем, че е създадена в средата на 19 век. Тя изобразява политик или заможен човек. Но също така рамката около нея е много важна, защото е в рококо стил от средата на 19 век и също е позлатена, с красиви ръковин и всичко около нея. Това е много важна творба и показва богатство. Да, и наистина много харесвам тези закачалки за палта, закачалки с глави, как бихте го нарекли. Да, бих казал нещо като закачалки за кози. Да. Добре. Като препариране. Все едно е от животните. Да. Краката на животните и рогата на животните. Човекът определено се е забавлявал много, докато е правил това. Джак определено е бил ловец, който е живял тук, а семейството, което е започнало да живее тук, е основало това място в средата на 19 век. Разбира се, те са прекарвали повече време тук в миналото, но хората по онова време са строили тези места специално, за да покажат своето богатство. Това е един много красив шкаф. Да, тъжно е да го видиш в състоянието, в което е, но... Вече определено не може да бъде реставриран. Термитите са се впили напълно в дървото на тази мебел. Но да, изглежда добре. Чудесен стол до него. И също много ми харесват тези врати. Те са толкова невероятно гладки и са малко по-високо от земята. А също така имат много пълнеж. Понякога ги виждаш в тези замъци, сякаш остават гладки завинаги. По някаква причина, не знам защо, вече не правим врати като тези. Интересно е... Те са страхотни. Това е като конски косъм вътре в него. О, наистина ли? Да. Цялото спално бельо. Да, има толкова много. Слугите, които са работили тук, са оправили леглата. По-късно ще се качим горе, тук. Искам да обърна внимание на часовника тук. О, толкова е висок. Просто застани до него за сравнение. Страхотно е, нали? Да, наистина е готино. Каква изработка? Няма повече оръжия там. И тук въгъла също имаха една малка масичка. О, да, това е ловна екипировка и подобни неща. Това не е ли една от онези стари тромпети, които са използвали? Да, като клоун. О. Но като за започване и спиране на лова? Нали? Да. Мислех, че използват тромпетисти или нещо такова. Да, точно така. Да, това изглежда малко като клоунския клаксон, да. Оръжието, куршумите. Да, и колана също. Да. След това имаме рог от крава или нещо такова. Касапският нож. Вау! Да. Чуда се дали сам е препарирал или... Възможно е да стане така.
Да, добре. Нека да продължим нататък към следващата част на къщата. И няма да повярваш на очите си. Дневната на къщата, според мен, също е една от най-интересните стаи в цялото това място. Вау, липсва ми нещо тук в средата. Греша ли? Не, и аз го усещам. Няма истинска трапезария, нали? Не, няма. Можеше да бъде тук. Да, има логика. Това щеше да има смисъл, да. Да, но пак има го това. Има го. Няма полилей. Или лампа, която да виси над масата за хранене. Така че... Тъжно. Да, странно е. Но можеше да бъде и като стая за игри, или читалня, или... Да, тук има няколко игри. Може ли това да са били нашите обичани Хери, нашите обичани Джак и Мари Луи? Не, това не е дата. Не? Има много снимки на това място, които искаме да ти покажем. Така че този човек е свързан с този тук. Мисля, че това е по-млада версия. Да. Да. Така че да, виждаме тук сватба. Добре. Говоря. Има дата там. Всъщност това не е истинска дата. Просто е направено в Париж. И след това имаме една много малка снимка, мисля, отново на млад мъж, който сякаш също е в униформа. Трудно е да се каже, но има още снимки. Да, точно така. А след това имаме една прекрасна подредба тук. Да, и там не едно, а две огромни огледала в тази стая. Огромно е. Да, наистина ги обичам. О, това е интересно, виж. О, здравей! Това е 3 пъти едно и също. Да. Изглежда като 3 пъти едно и също, но това не е Хенри. Това изглежда като момиче. Това наистина изглежда като момиче, но това е и много стар тип фотография. Така че, може би това е Мари Луис? Да, може да е била Мари Луис в по-младите й години. Съвсем ранните й години. Да, имаме снимки. И тук по стените на замъци. Но не е този замък. И ето още един, вероятно свързани замъци. О, да. И виж този предмет на стената тук. Това е стенен часовник стил Луи 15, изработен в Париж. Но това, което намирам за изключително интересно, е, че цялата бронзова част по него с времето се е ерозирала и корозирала. И е синьо. Никога не съм виждал такова синьо. Знам за зелената патина. Как се казваше? Патина или нещо такова? Да, патина. Да. Знам тази, но такъв вид синьо никога не съм виждал. Като... Дори не знаех, че природата може да го направи. Ня. Никога. В хилядите сгради, които съм изследвал, никога не съм виждал такъв часовник. Да, самият часовник е наистина красив, а и синьото също е доста приятно. Красиво. Красиво е по някакъв начин, нали? Да, откроява се. Не знам обаче дали е здравословно. Вероятно не. Вероятно не трябва да стоиш твърде близо до него за дълго време. Да. Така че имаме тези канделабри тук. И те са в стил Наполеон III, но също така имат същия вид ерозия върху тях. Да. И също този часовник тук в средата. Лежащата дама. Наистина хубав предмет. Да, самият часовник. Механизмът го няма. Да, мраморът все още е тук. Уау! Виж, все още можеш да видиш малко от оголения бронз тук. О, да. Да. Колко странно е това. Уау! Дори кулата е напълно корозирала. А мехът все още е в отлично състояние. Да, наистина е странно. Да, но само бронза се държи така. Да, мисля, че е така. Не съм сигурен. Никога не съм го виждал преди. Виждал съм толкова много бронзови неща през живота си, но да, определено е бронз. Да. Наистина много харесвам този часовник. Да. Много романтично, да кажем. Да, стилът Наполеон III е предназначен да изобразява романтизма. И също така по канделабрите. Можете да видите тук колко красиво са изработени. И разбира се, са електрифицирани. Тук сигурно е било много хубаво подредено. Виждате столовете, поставките за крака отдолу. Това би било уютно. Прекрасно. Да седиш тук, а после и огромно огледало. Вау, какво имаме тук? О, някой е бил заед да рисува разни неща. Да. Това е страхотно. Трудно е да се каже кой. Или това там има ли име? Пушат ли цигари?
Това изглежда като гръцки. Или... Хей, виждам ли Хенри тук? Може би е така. Х-Е-Р-И. Може би е. Ами, какво има преди Хикс? Джей. Както и да е, наистина е така. М е тяхната фамилия. Морин. Морин е тяхната фамилия. Да, М. Хенри. Добре, това беше Хенри. Неговото славно дело. Хенри беше обичан. Да, виж това. О, наистина е хубаво. Много красиво направено. И вероятно и този тогава. Да, мисля, че спокойно можем да предположим това. Вау, чувствам се като... Това е от Жак. Наистина ли? 1988. Или, може би дори внуци. Това е старо, мамка му. Тази рисунка е наистина хубава. Да, виж там. Това вероятно също е Хенри в младите му години. Виж цигарите тук, толкова хубаво опаковани. Вау, много ми харесва това тук. Също и с мастилените бурканчета и всичко останало. И как са можели да пишат тук? Малко работно бюро. Мари Луи. Шапката й все още лежи тук. Обожавам я. А и всички картини горе също са много интересни. Нещо като природа, пейзаж. Така че и ние можем. Да, мисля така. Не е останало много от него. Както виждаме тук, Хенри определено е прекарал младите си години на това място. Той е живял тук, но в определен момент през около 1950 година започва Алжирската война, в която Франция, разбира се, участва, защото те колонизират Алжир и след това изпращат войски там. И Андри е воювал в тази война. По-късно в неговата стая ще видим десетки писма, които той е писал на родителите си. И той е получил тежки травми от тази война, четем в тези писма. Но това ще стане ясно по-късно. Тук можем да видим малка представа за детството му, което е много красиво. Алжирската война беше един от най-мрачните и най-разединяващите конфликти на Франция. Тя започва през 1954 година, когато алжирските националисти се надигат срещу френското управление, изисквайки независимост след повече от век колонизация. Последваха жестоки 8 години на борба, засади, изтезания и масови убийства на цивилни и от двете страни. Повече от 2 милиона френски войници са изпратени в Северна Африка, повечето от тях млади наборници, като Анри. За мнозина това беше война, която не са избирали и за която им беше забранено да говорят, когато се върнат у дома. Дори и днес това остава болезнена тема във Франция. Война, която остави дълбоки белези не само върху една нация, но и върху безброй семейства, които никога не се възстановиха напълно. Тук имаме още една маса до стената, с още няколко снимки върху нея. Нека видим дали можем да го намерим. Тук е малко нестабилно и всичко пада малко. Трябва да бъда малко по-внимателен. Просто няколко семейни снимки. Мисля, че са малко прекалено малки, за да се различи нещо. Може би няколко пощенски картички. По униформите. Това изглежда като Първата световна война. Да. Да, знам, че Чък, бащата на семейството, също е воювал във Втората световна война. Така че тази къща е белязана през годините от войната. Видя ли скулптурите по стената? Да, и също така е напълно синя. Всъщност, искам една от тези. По някакъв начин се усещат малко пухкави. Толкова е сладко. И еленът на стената също. Който е виждал и по-добри дни. Ловният трофей. Имам предвид, че тук отдолу пише дата. О. 1929. Мамка му. Това виси тук от 100 години. Горкото животно. Уау! Още няколко стола наоколо. И, разбира се, какъв е един замък без хубаво пиано? Пише плеял там. Все още свири добре. Мислиш ли? Не, много е разстроено. Но имам предвид, че вече съм впечатлен, че все още свири след толкова време. Да, вярно. Да, на времето са правили наистина хубави пиана. Да, има някои дреболи и неща там горе. Една прекрасна картина. Обичам Млад Венебър Есиен Моа. Това е стара книга.
Вау! Тук можете да видите как корените проникват във всяка стена на замъка. Честно казано, мисля, че този не може да бъде спасен. Да, за съжаление. Със състоянието, в което се намира и района, в който е, дори мазилката пада върху аплиците. За съжаление, трябва напълно да го оголиш изцяло, отдолу догоре, за да можеш да направиш нещо от него. Но да, за това сме тук, за да го качим завинаги в интернет. И за това трябва да го гледате, харесате и да се абонирате за канала. Защото това е важна история, която документираме тук, днес. О, също така, вижте този процес. ДК мърч. Да. Да. Изглеждаш свеж. Изглеждаш свеж в мърча. Мърчът ни помага също така да пътуваме до тези места и да ви носим тези видеа, защото не е ефтино да обикаляш света, за да снимаш тези места. Хей, имаме още една прекрасна стая. И отново ми липсва маса. Липсва ми нещо тук. Да, мисля, че това би била трапезарията. Да, защото горе имаш розетката при полилея, а после една голяма маса би стояла точно тук отдолу. Да, и аз така го усещам. И аз си го представям точно така. Но вече не е така. Около 1980 година Жак и Мари вече не са тук. Те си отидоха. Писмата им спират. Не мога да намеря нищо за тях онлайн. Може би са се преместили някъде, но какво се е случило с тях? Гинесипа. Ние знаем. Но знаем за Хенри, защото за съжаление Хенри е отнел живота си заради травма, алкохолизъм и посттравматично стресово разстройство. Това разбрах от писмата. Не съм напълно сигурен, но все пак. Споменават го като далечен, като човек, който го няма. И също така казва, че е направил нещо на себе си. Писма от него по време на войната. Да, по време на войната в Алжир. Така че, да, след малкото проучване, което направихме, все още е голяма загадка какво се е случило с този замък. Кои са те? Да, и аз го видях. Това вероятно е Мари Луис. Кой е този мъж? Това може да е Жак. Това наистина може да е Жак. Виж комплекта за рисуване. О, вярно. Значи Анри все още лежи тук, под дяволите. Това е прекрасно. И тук можете да видите как корените превземат стените на това място, прилетвайки се към всичко. Вау! Може би трябва и аз да хвърля един поглед на чиниите. О, Лимош, това не е толкова далеч от тук. това е яко. Чудесно! И да, ловния салон. Да, ловният салон с голямото огледало, камината, столовете до нея. Всичко изглежда невероятно тук, в тази обстановка. Наистина го обожава. И също така напитката до масата тук, за да се стоплиш до огъня. Да, Гран Марние. Това е типична френска напитка. И това ще те стопли. Да? Да, определено ще те стопли. Погледни тези. Тези нямат табелки. Това дори не изглежда като Елен. Така ли е? Не. И това е Елен. Какво още? Все пак знам какво имаш предвид. Изглежда странно, но може би препарирането просто е много старо. Да, може да е било така. Да. Този гледа настрани. Но ти каза по-рано, че може сам да е направил това препариране. Може и да е вярно. Да. Искам да кажа, тук има толкова много. Да? И после имаме голямата камина с всичко отгоре. Този бронз не е корозирал. Виждате ли, тук също има малко корозия. Някой го е почистил. Странно. Наистина не знам, но много харесвам тази творба. Да. За какво се е използвал? Имало ли и часовник вътре или нещо такова? Тук, в средата, има часовников механизъм. Да, много често срещам предмет. Среща се често. Наистина красиво. И едно прекрасно огледало отгоре. По златата, мидичките вътре. Истинска красота в тази къща. А после и прекрасна италианска камина. Желязната изработка все още е тук. Духалото е до нея. Това беше толкова хубав предмет. Жълът катерица. Катерец. Катерица, която държи жълът. О, вярно. Извинявай, на нидерландски по някаква причина казваме жълът на катерица. Да. Имаме странен език.
И това е. Да, сокол. Трудно е да се каже. Не съм сигурен обаче. Вау, толкова много животни. И един голям шкаф, пълен с алкохол и всичко останало. Ох, Това е всичко. Какво е това? вау. О, вау. Току-що го взех. Това е замъкът. Това е толкова яко. Всички момичета играят навън. И към това също има прикрепена статия. Това е. Това е просто група от младите момичета, като скаутките, нещо такова. О, те прекарват 10 дни тук в замъка. О, това е готино. Това е толкова прекрасно. Тази снимка е страхотна. Да, обожавам тази снимка. Изглежда май студено, но... Разбирам какво казваш. Да, голям шкаф. Преди беше пълен с чинии. Добре. И след това стигаме до масата, която крие много интересна история. О, да. Тук са всички снимки. Например, тази тук. Виж я. Това е вътре в замъка. И тук вероятно виждаме Джак със сина му Хенри по онова време. И тук пише, че той носи костюм на Наполеон. Костюм от Втората империя. Вау, точно така. Там седяха, а тук имаше маса. Виж, не грешим. И после има още толкова много снимки на семейството, на тяхната сватба, на това как имат деца. Да са в църквата. Това пак е камионът. Моята Луис в младите й години. Толкова много снимки лежат тук. Как семейството се е разраствало през годините. Наистина, много ми харесва. Вау! Виж, това вероятно е в градината. Има ли нещо друго на тази маса, което искаме да покажем? Виж. Е книгата там. Никога не съм чувал за това. Където събираш пощенски картички. Картпостъл. Това е книгата с пощенски картички. Книгата с пощенски картички. Но книгата с пощенски картички включва и замъка. О! Това е замъкът. Това вероятно е един от първите, които са събрали. Много харесвам тези пощенски картички. Да, наистина са хубави, но никога не съм чувал да се събират пощенски картички. Знам за пощенските марки, разбира се. Да. Но мисля, че събирането на пощенски картички е също толкова красиво. Да, тези наистина са много хубави. Вау, това Лоурис ли е? Това Лоурис ли е? Да, това също е Лоурис. Посетих го с майка ми. О, това е доста обидно. Да, изглежда обидно. Да. Вау! Това е толкова готино откритие. Да, страхотни стаи. Хайде да продължим напред. Да вървим? Отново сме в коридора. И от тук можем да се качим нагоре. Но първо, нека погледнем тук. Защото изглежда, че някой определено е работил тук. На бюрото. Да, едно малко бюро. Знаеш ли какво е това? Гофре вафли. Милфър е 1000 1000 слоя. Това е като френски сладкиш. О? Да, има всичко. Това е просто готварска книга, така че... Хубаво. С всички рецепти и всичко вътре. Няколко снимки, важни хора. Да, чудех се, например, кои са тези. Имам предвид. Тази къща е построена по времето на Наполеон. Така че да, определено са били свързани. Или са се възхищавали на такива хора по онова време. И са имали портрети на тях в къщата. Прекрасен шкаф. Огромен шкаф. Почти е толкова висок, колкото стенния часовник. Вау! О, да. Пълен с буклуци. Да, вау. Това е... Ниловка. Да, взе го, но... Нямах представа какво е това. Това е енциклопедия. И това също го видяхме. Още повече от тях. Ловни крака. Яко. Да. Имаше ли още една стая тук? О, да, виж. Да. Това беше уютната стая. Да, като малка стая за отдих. Виж това. Да. Тук има шезлонг.
Няколко шапки отгоре там. Шевна машина. Да. О, няколко снимки. О, и тук има няколко снимки. О, ваканция. Това определено не е Франция. О! Погледни ги. О, Те са толкова сладки. Да. Определено това определено подсказваше, че тук не е бил само Хенри. Определено имаше още деца. Кайзер. Да, Кайзер. Не попадам често на играчки на Кайзер. Това е кутията на играчката, която намерихме по-рано. Така ли е? Изглежда така. Да. Да, така е. О, да, но е толкова готина играчка. Да. Иска ми се децата все още да играеха с такива играчки. Като дете имах такива играчки, защото баща ми ги имаше и после аз можех да играя с тях. О, наистина ли? Да. Това е като ръководство с инструкции. Как да го сгубиш? Да, обикновено можеш да направиш няколко неща с една кутия. О, да, виж това. О, ще взема едно такова за детето си. Това е прекрасно. А тук имаме секретер с различни чекмеджета и някои писма, които са били изпращани през годините. Повечето от тях са счетоводни документи, нали? Да, всъщност всичко е счетоводство. Да, харесвам тези бюра. Много добре е документирано тук. Да. Всичко там долу, включително и счетоводството. Или неща, свързани с замъка. И едно прекрасно голямо огледало тук. О, да. Всичко е голямо на това място. Да. Имам предвид, че има и тези много високи тавани. Да, но наистина е хубаво, ако имаш такива високи тавани, просто да сложиш такива високи неща, нали? Да, така е. Добре, хайде да се качим нагоре. Да. Едно нещо, което намирам за много странно на тези места, е, че наполовина покрива прозорците. Като този тук и ози горе също. И тък му обсъждахме дали това е оригинална част или нещо, което може би са направили по-късно при някакъв ремонт или нещо такова. Да, спекулирахме, че може би имаш светлина на този етаж и на етажа отгоре с един прозорец. Просто е странно. Не изглежда автентично или нещо такова. Не, виждал съм го и преди. Не е за първи път да виждам такова нещо. Не, но тук просто изглежда толкова странно. Да, добре, ето го пак. Да. Може да е оригинално. Да, добре. Малка масичка тук в коридора. Да. О, провери ли кутиите за оръжията? Имам предвид, че отговорът е не. О, има още от играчките. О, да. Вау, това е интересно. Добре, мога ли да те предупредя? Горе е доста разхвърлено. Голям хаос е. Но има някои интересни стаи, които искаме да ти покажем тук и си заслужава усилието да минеш през това. Ти добре ли си? Аз съм добре. Да. Справям се. Добре. Мисля, че това е една от двете стаи тук горе, която все още е доста хубава. Леглото е виждало и по-добри дни. Да, това легло е за изхвърляне. Онази сламена шапка. Огромни пружини. Да, виж, това е коса. О, не. Всъщност, това е просто слама. Да, тези огромни пружини, нали? Да. Това не може да е удобно. Това изглежда много неудобно за спане. А тук, през покрива, можеш. Буквално можеш да видиш тавана от тук. Да, добре. Това място е дори по-непоправимо, отколкото си мислихме в началото. Да, харесва ми този кон. О, да. Това е сладко. Юлеещият се кон. Хенри вероятно много се е забавлявал там. Прекрасно легло. Легло от шисти, както виждате. Много късо. По принцип бяха дълги, около 1,80 м, 1,90 м. Много здраво. Също така. Въпреки това, рамката е наистина хубава. Малко е семпла, но не знам. Харесва ми. Мисля, че е много здрава. Да. Може да го наречеш така. И няколко снимки тук горе. Да, не знам какви бяха тези. Не, тази снимка изглежда наистина ясна. Да, наистина е така. Имам предвид, че качеството на снимките по онова време беше доста добро. Заради аналоговия формат, разбира се. Да, ако имаше парите. Ако имаше парите. И после, да, камината там с хубав часовник и всичко останало.
Не знам кой е спал в тази стая. Може би са били родителите. Да. Било обичайно те да спят отделно един от друг. Така че да, възможно е да е било така. Нека погледнем тук в шкафовете. Да, това изглеждаше като О, да. пълни с дрехи. Изглежда като дрехите на Мария Луис. Да, все още изглежда доста добре. Да, тя е живяла тук до преди 30-40 години, така че да, държи всичко сухо и запазено. Да, добре. Нека да продължим към следващата стая. Защото имам някои предположения относно стаите в този имот, но тази, вярвам, е стаята на Хенри. О, да. Можем да сме доста сигурни в това, нали? Да, определен. Тук имаш корабчетата, моделите на кораби. Вероятно наистина обичат да строят. Има още един там, на масата. Това също ли е като комплект за сглобяване, който можеш да поръчаш и после да построиш? Да, мисля, че е така. Изглежда така. Може би могат сами да го боядисат на ръка, да го залепят всичко заедно. Да, Да. Този. Още не е завършен, но тук трябва да има покрив. и такива неща. Ще замъглим тази брошура тук. О, да. Но също така прочетох тук, че през 1987 година все още са имали огромна сума пари по банковите си сметки. Те са били доста богати хора, които са живели тук, така че това определено не е било проблем за тях. Пари! Обичам леглото. Отново тук. Шистеното легло с тези жълти завивки. И историята на Хенри се разкрива чрез всички тези документи, които намерих. Това са всички документи, които Хенри е изпращал на родителите си. Така че, ето го, пише тук. Шер Паром, 1958 година. И той просто разказва за живота си в Алжир и за войната. И тук също е подписано от Хенри Дърно. И той просто разказва за ежедневието в лагерите. И той се опитва малко да го украси, малко да го представи по-добре, отколкото е всъщност. Да, това е начин, това е. Трогателна история. Да, и в някои от тези писма, които прочетох, той също пише, че е имало много жертви сред неговите другари и всичко останало. Така че това е много тъжна история, която се е развила особено за родителите. Да получават и тези писма. Сигурно е било доста трудно. Всяко едно писмо, което виждате тук на пода, е от времето му в Алжир. Отворих много от тях, но разбира се, нямах време да отворя всички. Не, Виждаше се, че му беше доста скучно, но и доста стресиращо през този период от живота му. всички часовници липсват. Да, тези вътрешни части на часовниците са доста скъпи. Да. Затова хората ги крадат. Харесва ми как свещите също са се огънали с времето от топлината. Да, винаги е толкова странна гледка. Да, виждаш го във филмите, но всъщност е напълно реално. О, този куп писма също е доста интересен. И тук разбрах чрез тези писма, че те са от преди Първата световна война, Втората световна война. Това е от 1939 година. И те разказват за времето, когато Джак е бил на война. И това може да е била една от онези шапки, които се носят в армията. Мислиш ли така? Не е така. Просто е по-модно. Изглежда малко като ловна шапка. Това изглежда толкова странно. Да, добре, нека продължим напред. Да. Да, имам предвид, горе всичко напълно се разпада. Там вече няма нищо. Не. Но обещахме ви, че ще разгледаме колите и ще ви покажем архитектурата отвън. Така че, нека го направим сега. Навън вятърът духа силно. Да. Какво красиво място. Да. Защо е толкова ветровито днес? Имам предвид, че цял ден, цяла сутрин валеше. Така че трябва да сме доволни, че е само вятър. Когато пристигнахме, слънцето грееше. Имаше. Нямаше вятър. Ако го погледнете от тази страна, изглежда повече като ферма, отколкото като замък или имение. Определено е било ремонтирано много пъти. Да, това е сграда, построена около средата на 19 век, в стил замък, в стил имение. Определено не е укрепена по никакъв начин. И можете да видите, че е неоготическа, неоренесансова. Високи кули, високи прозорци, стръмни покриви. Наистина много ми харесва.
Как се казваше онази епоха, в която хората се вдигнаха и станаха нова група хора? О, буржуазията. Буржуазия. Да, това са били тези хора. Да, определено. Можеш да го видиш в всичко. Да. Толкова е обемисто. Ако го погледнеш от тук, изглежда толкова масивно, толкова обемисто. Наистина. Както казваш, да. Добре, нека да погледнем колите. Да, хайде, да вървим. Хайде да вървим. Уау! Това има нужда от WD-40. Да. Да. О, внимавай. О, внимателно, внимателно, внимателно. Добре сме. Добре сме. Да, така че това също са сгради. Това също са. Мисля, че някога са били къщи или пристройки за слугите по онова време. Да. Това е малък вътрешен двор. Да, вау, виж това. Стар Ситроен. Да, ето, малко котешка храна. Да, наистина изглежда като котешка храна. Да, виждал съм котка тук преди, така че 2002. 2002 застраховката е от... Да. Определено можеше да е нещо от последните обитатели. Или от старите. Как наричаш този тип коли? Това е гайд. Коза. О, наистина ли? 2 конски сили. О, да. Няма ги. Ние го наричаме патица. Вие го наричате патица. Да, о да. Мисля, че французите го наричат коза. Да. Ситроен с 2 конски сили също. Те изглеждат като бръмбарите. От Volkswagen. Да, и аз наистина ги обичам. Да, те са наистина сладки. Те стоят тук от доста време. Да. Нека видим дали все още се отваря. А тази червената все още изглежда годна за спасяване. Знаеш ли? Аз не бих опитвал. Те са не струват нищо. Не, добре, разбира се. Да, но ти определено можеш да го направиш. Да, наистина ми харесва това място. Виж. И беше хубаво да го документирам и да му дам място в интернет завинаги. И благодаря ти, че дойде с мен. Благодаря на всички, че гледахте. Ще се видим следващата седмица с още един страхотен епизод. Довиждане!